Господин Атанасов, какъв тип партия е ВМРО ние и какви хора очаквате да се включат в нея? Какъв тип ли? То ние може би още не сме си определили типажа. По-скоро мога да кажа какъв тип хора членуват в вяра, морал, родолюбие, отговорност. Това са добри български патриоти, националисти, до някъде с консервативни разбирания и също така и модерни. С модерни такива. То е ясно, че една голяма част от нашата членска маса ще бъдат бивши членове на партията ВМРО Българско национално движение, тъй като и аз съм такъв. А там, където е председател, надявам се, там ще бъдат и хората, които до сега са му имали доверие и са заставали зад него във всяко едно решение. И все пак, каква е каузата ви и с какво точно ще се различавате от ВМРО БНД? Едва ли точно с каузата ще се различаваме, защото тя каузата е една България. По-скоро ще се различаваме с това, че може би, надявам се, ще имаме по-голяма воля за работа и за действие и няма да се поддаваме на това, което беше старата ни грешка, и то най-вече старата грешка на Краси Каракачанов, да се подаваме на политическата конюнктура и да се поставяме в услуга на един или друг от големите политически играчи. Няма да допуснем повече, надявам се, тази грешка, да бъдем карта в ръкава на някой, да бъдем вадени когато трябва, след това да бъдем слагани в фризера и замразяване на едно такова ниво латентно. Надяваме се, че ще бъдем по-скоро хора на действията. Сега е ясно, че една политическа партия, която даже не е парламентарно представена, едва ли ще има възможности и лостове да постигне всичко това, но ние предпочитаме да излезем на чисто, да започнем на чисто и каквото успеем да постигнем, да го постигнем с нашия труд. Не с помощта на някой олигарх или пък с парите на някой друг. Надяваме се, дай Боже, да бъдем добре представени на местните избори и добре представени на парламентарните избори. И ясно е, че нашата партия е създадена да управлява България. То няма политическа партия, която да няма това за цел. Като казахте, че амбициите ви са да се явите на местни парламентарни избори, как ще стане това? Самостоятелно или евентуално в коалиционна форма? Местни избори винаги свободата на избора на местните ни структури ще бъде водеща. Естествено там, където тя е скърпена с възможност ние достатъчно добре да запазим нашата физиономия и лице и да бъдем водещи в една коалиция. За парламентарните избори мисля, че все още е рано да говорим. При всички положения няма да играем мача Левски ЦСКА ляво-дясно. Предпочитаме да гледаме първо нашите собствени разбирания, идеи и принципи да ги спазим и тогава да решаваме дали ще се коалираме с някой. Вашите политически опоненти в Пловдив, ГЕРБ, твърдят, че в момента не се знае кой управлява Пловдив, дали вие или господин Славчо Атанасов. Предвид на това, че той ще ви бъде и подчинен в партията, предполагам, ако влезе в ВМРО ние, как ще отговорите на този въпрос? Всъщност, кой управлява Пловдив? Петко Атанасов или Славчо Атанасов? При всички положения Пловдив си има един добър кмет и той се казва Славчо Атанасов. За разлика, може би, от ГЕРБ, който е лидерски тип партия, при нас и той самия кмет го е казал, че е водещо екипното начало. Шефа на екипа е кмета на Пловдив, Славчо Атанасов, така че той управлява и той носи своята главна отговорност. Това, че ние сме един екип, който всеки може от нас да поеме част от товара, да го носи и надяваме се така да го споделя с другите добре, както до сега успяваме да го правим, мисля, че може би ги дразни тях. Ние сме един много добър екип, повече от 10 години работим заедно, изяли сме една торба сол заедно, както е старата българска приказка, така че едва ли някой може с такива елементарни интриги да се опита да ни навреди. И между вас няма абсолютно никакви противоречия? Не. Никакви противоречия няма между нас. Всичко между нас е било изкоментирано и да чукна на дърво, мисля, че всичко е нормално. Един последен въпрос. С кои политически партии бихте си партнирали? С всички, с които се разберем по основните ни задачи и принципи, които сме се заложили. Може би ДПС е изключение, защото те все още не са излезнали от етническия си характер. Така че аз още не ще кажем, нямам намерение да играем отбора Левски ЦСКА. В край на краищата в момента това разделение на политическия спектър по-скоро обслужва точно тия, които играят в него. За нас е водещ интереса на българската нация и на България. Когато интересът е на нацията отпред, а отзад вече стоят всякакви други лобистки, партийни и всякакви други интереси, това е добре. Когато те са напред, а интересът е назад, това е зле за нас.